Госпожо Николаева, проектът Ябълката има своето развитие. Тук до Ябълката виждаме Ябълка. Да, проект Ябълката вече не е само проект, той се превърна в наша мисия. Мисията ни е да направим много ябълки, в които ябълки, подобно на тази, която виждате тук, да започнем да събираме, а след това и да рециклираме пластмаса и съответно метални кенчета. Този проект е първия по рода си. Той беше доста така одобрен, харесан от нашите партньори от БГ Бъди Активен и те ни предложиха, ако имаме желание и възможности, да направим подобни ябълки и в нашия град, и на други места в България. Нека да върнем нещата от началото. Коя е организацията, която започна да работи по проекта и кои партньори в последствие се включат? В не толкова далечната 2017 година Черноморски център за развитие, чието председател съм аз, станахме партньор на пловдивската организация БГ Бъди Активен в тяхната програма Място България. От тогава, вече пета година, ние се опитваме, да облагородяваме в община Добрич различни места, междублокови пространства, да ги правим по-приятни за живеещите, за работещите в околността. Колко станаха местата, освен ябълката тук? Към този момент сме работили на 4 места, като идеята ни е тази година да включим още няколко места, но вече да включим и община Добричка. Тоест места в близките села. Защото се оказва, че такива малки микросметища има не на едно и на две места. Да не говоря, че понякога такива се образуват и в центъра на нашия град. А като говорим за развитие на самата ябълка, тук сте направили подобрения? О, да. Те подобренията някакси се случват покрай хората, които са тук и все повече и повече идват и посещават мястото. Използват го за отдих, използват го за игра на децата най-често. Особено в тези пандемични времена мястото се оказа доста добро за разходки над вечер на живеещите наоколо. Така че това, което направихме, е една допълнителна кръгла пейка. Направихме допълнителни места за сядане от към страната на канала. И аз се опитвам, доколкото мога, да призовавам, както и всички доброволци в нашата организация, да призоваваме местните, не мърсете. Нека да не е само чисто в къщите ви, но нека да бъде и чисто навън. Защото аз казвам, че в пета година ние се опитваме да правим това място, да изглежда то по-добро, защото много трудно се изкореняват нашите лоши навици. А навика да си изхвърляме буклука зад оградата, навика след ремонт на ВИК или на някой друг оператор, ремонтните дейности да са приключили за сметка на всичко наоколо и за цялата инфраструктура, вие ако погледнете наоколо, ще видите, че ние за пореден път се опитваме, опитваме се да почистим мястото след поредния ремонт на ВИК. Така че нашите опити тази година продължават и затова сме се насочили към училищата, защото аз си мисля, и не само аз, но промяната, ако тръгне, тя ще тръгне от децата. От децата, през децата, към семействата им. Децата ли са вашите доброволци, с които почиствате, ето, например, тук терена зад вас? Не само децата. Децата ги включваме от време на време в тези кампании. Предвид на това, че една част от тях са все още в дистанционно обучение и в предвид на лошото време, организираме се по-скоро доброволци, било то учители, било то съседи, от съседните блокове излизат хора, така че сме да твърдя, групата доброволци става по-голяма. Финансиране. Така, да си дойдем на думата за финансиране. Финансирането, първо се оказва, че не са необходими толкова много средства, за да направиш нещо хубаво, стига да искаш да го направиш. Като изключим доброволния труд, използваме финансиране основно за материали. И най-вече и основно за материали, финансирането ни идва от програмата на БГ Бъди Активен. Както ви казах, Място България. Събираме допълнителни средства от други инвеститори, организации, които ни помагат
в тази, смея да твърдя, нелека кампания. Имаме допълнително финансиране и понякога получаваме такова през европейски проекти, през които малки европейски проекти, през които кандидатстваме, било то с училищата. Най-често използваме програма Еразъм, за да излезем заедно с учениците, да представим примерно някаква активност. Това е част от нашата идея тази година, как ще работим с училищата. В училищата влизаме заедно с един зелен пакет, който сме приготвили с помощни материали за провеждане на часовете на класа и по-специално в часовете по опазване на околната среда. Както знаете, много се говори за това, че пластмасата вече не трябва да се използва. И една от нашите инициативи е на 23 март, когато идеята ни е да включим училищата с различни активности, като например училище без пластмас за един ден. Също така, заедно с проблема с рециклирането на пластмасата, ние включваме и още да използваме повторно неща, да намалим консумацията, защото принципа на 3-те R или така нареченото Reduce, Reuse, Recycle, мисля, че все повече и повече трябва да навлиза в нашето ежедневие. Така че това, което сме приготвили за учениците... Стъпвате на територията на Стария Добрич. Да, стъпваме на територията на Стария Добрич, не случайно, защото там се намират различни работилнички и освен, че представят различни занаяти, местни занаяти, в тези работилнички човек, например, може да си ремонтира любими обувки, стари кожени пълта, може да си изработи шивичка, малка шивица върху любима дреха, която по стечение на обстоятелствата е била скъсана или нещо трябва да й се донаправи. Идеята ни е да научим децата, че не е необходимо всеки път да се купуват нови и нови неща, при условие, че можеш да използваш нещо любимо. Той затова ти е любимо, защото стои през годините. И затова сме предвидели такива игри с учениците, работа с флаш-карти и в помощ най-вече и на класните ръководители, на които сме предложили такива помощни материали. И ще използвате работилничките? Да, разбира се, винаги използваме работилничките. Ние каквото и да правим, включваме и работилници, включително, предполагам, че знаете, но на това място Ябълката организираме веднъж в годината, обикновено през месец октомври, един фестивал, на екологията и здравословния начин на живот. Защо екология и здравословен начин на живот? Защото те са свързани. Не можем да говорим за чиста околна среда и в същото време да не живеем здравословно. То е един вид условие за начина ни на живот и чистотата на средата.